Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Грани. Искам да ви кажа, че първата игра имах малък проблем с компютъра и затова леко запиваше, но това е само първата, в следващите няма никакъв проблем. И не забравяйте, че ако искате още на тази игра, пръснете лайк бутона и се абонирайте, като си включите камбанката, за да местите всеки ден. Също така, тази вечер от 20:00 съм нажил в Twitch, а линк към профилът ми там може да откриете долу в описанието. А сега, приятно гледане! Брат, като напиша грани, ми изи от 50 гранита. Еми на мене ми изи за 50 граните. Ко правим са? Коя е истинската грани, а? Кажи, бе, ей. Чакай, бе. Няма ли история някъде? И аз това се опитах да намеря. Влизам през тебе... Не минавай през мен. Защо да не влизам през тебе? Ти на мали искаш, бе, Василе, бе. Защо не ме оставиш да вляза през тебе? Как замееш ти, гад мазна? Хора, Васето не ме дава да. Не ми дава да вляза през него. Хора, ако Васето не оцелее до утре, да знаете, монстъра го е убил. Да го направя обаче на клип или да не го направя на клип, това е въпросът. Ами, Дилема. ти си давай, пък аз ще си реша. Е, сега, ти няма да си жив, за да решаваш, така че по-добре записвай. И ми заби всичко. Бате, не мога пусна Roblox без да ми забие компютъра. Интересно как играеш GTA. Те това игра ли му викаш, бе? Това е оцеляване. Ташко, бе. Как ще ме пусне аз? Искаме монстъра да бъде баба! Не искам монстъра, в момента спи. Аз ще лев, на сериозен съм. О, добре. Ще бъда или аз! Ооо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 
вкъщи. Ура, как ще му викаме вече на Васето? Милички, имате 2 секунди. На свобода съм. Ей, сега ще ви изям. Идя ма яж, бе. Така, едно капанче ето тук. Аз не съм заят. Ей, тук има едно приятелче. Сашко, ела моето момче. Защо не умря? А, шадла хекс. Човек, играта ми лагва. Абе, момиче, какво си мислиш, че правиш, бе? Я, умирай. Бе, да си жив и здрав, па да ти лаги още повече. Приятелю, мале тези как тичат. Мале тези как тичат само. Така, този умря, обаче някой ме стрелна. Това не ми харесва. Добре, жив съм. Ева, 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 ева. Момичето умря. Остана само монстъра. И ето този приятел, който се качва нагоре. Господин монстър е... Къде се криеш, моето момче? Махай се, ти гад мазн. Няма. Идвам, така. Не, искам да живея, разкарай се. Няма монстър да живееш. Монстър съпва на грани, не знае как да си отвори вратичката, така че... Дигай се, пич! Знаеш ли какво? Да ти, знаеш ли какво монстър? Този лефт на гад мазна, бате, за какво ми изгуби времето? Не е лефт, но той просто умря. Искам да ти кажа нещо, за да не ми да кажа нещо. Се, чакай, чакай, стой, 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 стой. Дай да се примерим. Чакай, стой, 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 стой. Васе, Васе, чакай, не ме удре, не ме удре. Ще ти кажа едно много важно нещо. Обещавам ти, ще ти хареса. Махай се! Чакай, чакай. Той е приятел долу, активира това. И ще си взема отново арбалетчето. Гадина малка. Искам да живея много време аз. Няма да живееш много време ти. И сега ще се хвана в капана ми! Оцели ме. Лошо. Ще се съживя. Хайде, хайде. Бабо, бързо ставай, бе! Мале, колко време спиш? Въй! Ще откача. Хайде, затваряй, колега. Бате, тая баба ще издаде ти звуци, седно я жилят стадо си. Ела тук! Ела! Гадина малка! Имаш ли стрелички? Май не! Така! Оцели ме! Как да го пусна? То се хвана! Yes. Хайде, бабо! Хайде, бабо! Съпич. Не! Ставай веднага! Бабо, бабо, бабо! Ставай! Ставай веднага! Колко пъти ще му оцелиш ти, бе? Най-накрая си хвърли арбалета! Хайде, хайде, събуди се, сега, бабо, хайде! Влезе още един. Мале, човек, защо по толкова време спя, бе? Това не е нормално. Така, този се хвана, страхотно. С богом, приятелю.
Някой се хвана в капана. Мале, този е много бърз и ще успее да се измъкне. Това не е честно. Васе, искам да живея, остави ме бе, моля те. Няма да живееш. Моля ти се бе, искам да живея. Айде! Не! Васе, чакам. Гадини! Василчо! Яла, яла, яла. Този ти направи цялата игра, балха малка! Идвам след теб, ще те убия, Василчо. Ще те убия! Всички в коментарите, Шадла Хексену. Тук ви върза много яко. Хора, връщаме се отново на тази карта, този път обаче монстър е баба. И сега ще му отмъстия. Оу, тайна майна. Аре кажи бе. Няма. Къде си бабо? Ето го. Аре кажи бе, нуп. Скю бе. Така, взем този ключ. Беше толкова полезен. И сега отивам към сейфа. Аз обаче имам една идея. Човек! Кво стана? Се! Рипсам! Заклещи ли се? Да. Не мога да направя нищо. Я се заклещих, чакай, къде си? Не мога да отворя вратата. Стой! Не мога да отворя. Дойде да ти помогна, стой! Къде си бе? На другата врата. Хайде бързо. Бързо, бързо. Бърза помощ. О, бабо, бабо, бабо. Лошо ми е помощ. Какво? Не мога да изляза от вратата. Окей. Падаш все по-надолу. Ще изпаднеш ли от картата? Я да видим. Добре, тя стига си играха с тупа ми. Добре, пробай да мръднеш нещо. Мърдам в момента, мърдам. Разкърши тези стари стави. Ми, това е максималния. Пробвай да пуснеш капан. Пуснах. Не виждам да си пуснах. Що? Ти колко си мизерен! Нямам думи за тебе! Той е пащракна! И той умря! Убива ми през вратата, човек, е така всички ще ви избия. Ужас! Еми, как сме тук на седянка? Ес, лошия бабуняк. Гошо, филията ще бъде баба. Айде, Гошке, ще си в клипче. Чакай, бъгнам я аудиото. Така, монстър е. Мале, то ме стреса, човек. Бабичката и... Бабата и... Чакай, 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 чакай! Бягай! Бягай, за една бойка щях да умра! Бързо, бързо! През касетките! Насам! Ох, мале! Се. Това беше много напечено. Как се дига човек? Задържаш е върху него. До бабичката. Бягай, идвай надолу. Я да видим тук какво има. Special key, не ни трябва. Мале, той човек с тия неща много ме плаши обаче. Изчезна. Ела в тунелчето, монстър е. Тунел бе. А, е, тук има тунелче. Ох, добро отрупенке. Мале, как се чуваме, а дори не мърдат краката ни. Как бе мърдат? А моят екран не мърда. Добре, виж сега, аз ще завъртя това и от тук би трябвало да излезе... Очаквах диня, но нищо. Отвори тази къщичка и... На... А така, браво. Сега ще поставя това тук и ни трябва още едно зъбно колело. Ела да влезем в къщата. Охо, ти си намерил част от пушката, супер. Можем да я сгубим. А, намерих чукче. Чакай да махна дъските първо. А бабичката идва, затварям вратата. Добре, давай да се връщаме отново в тунела. Няма, не знам дали ще успеете ли да се върна. Ще успеем споко, тя се забави. Тази баба обаче е наистина бърза. Добре, връщаме се на тук. Сега трябва да намерим отверка. И клещи. Охо, има капан, някой да го активира. Чакай, хвърли частта върху капана. Монстъре, бързо, освободи се! Монстъре! Живей! Живея, няма, не се задава. Окей, супер, защо? Чакайте. Тя бабата е видяла, че сме щракнали в капана и трябва да бъдем внимателни. Ела да потърсим ето насам. Така. Хопаля. От тук можем да вземем дъска, да я поставим така. Трябват ни клещи обаче. Я да видим какво има в тази стая. Ами, абсолютно нищо.
чух. Охо! Намерих част от пушката! Ало? А, бабата е на първия етаж. Виждам я. И ние трябва да слезем долу, тъй като там има част, която ни трябва. Мисля, че отверката е долу. Та ще ме удари! Жив съм. Добре. Взех част от помпата. Ето са не ни трябва да е. А, той пич взе динята. Супер, аз се връщам в къщата. О, не! Помислих си, че баба ме гони. Добре, бе, няма нищо в тия шкафове. Ох, тук има паржола, монстре! Искаш ли паржола за ядене? Не. Защо не? Ето ти вкусна паржола. Айде. Айде, яш. Ям, как се яде? Не можеш. Ти е изпуснах. Чакай, това пич штракна в капана, но нищо. Режи. И това е ключ. Weapon key. Страхотно. Това трябва да го срежем. Но проблема е, че нямам никаква идея къде са клещите. Не обиколихме май всичко бе, човек. Ами аз така си мисля. Аз сега ако не кампи за двърбата, не знам. Добре, дай да се върнем и да разгледаме. Но трябва да бъдем внимателни. Аз имам идея къде... Аз съм мъртъв, аз съм мъртъв, този приятел се жертва за мен. Ще се опитам да го спася. Чакай, бабо, разкари се. Малека горита. Стига си горита, бе, гадняко! Тръгна след мен. Я да видиме. Ще се откаже ли? Не. Добре, браво, монстре! Аз ще ти привлека вниманието. Ох, чакай! Кифе. Оле-ле! Оле-ле! Това беше на косъм. Малко се паникьосах. Намерих още една част от помпата. Супер! Къде е бабата обаче? Е, ще мъкне с мен. Монстре, върни се! Клещите са на този етаж! Не, бягай! Някой трябва да вземе клещите, монстре, защо клякаш? Ти ненормално същество! Леле! Бързо надолу, бързо надолу и направо нагоре! Аз ви предлагам направо нагоре да тръгнем. Така, нека махна това. Трябва ни ключе. Опа! Изпуснах чукчето. А! Отверката! Браво, монстре! Ела, ела, бързо надолу, бързо. Така. Почти сме готови. Ще штракна в капана. Бързо, бързо. Отвори това там. Не! Вдигаш ли ме? Да, дигам те. Удари. Той ще вдигне обаче нашия. Проблем е, че аз ще умра. Абе, знаеш ли какво стана, бе? И другия умря. Монстре, вдигай! Монстре, вдигай! Монстре, вдигни ме! Монстре, бързо ме вдигай! Край, умряхме. Не. Жив съм! Къде съм? Се. Умрях! Пак ме вдигнете! Вдигнете ме! Бързо! Изтича ми кръвта! Колко още? Готов си. Жив съм! Така, чакай да взема отверката. Трябва малко да се посвестия. Всъщност има ли шанс да се посвестия? Май не. За първи път! Вероятно, много сме зле. Е толкова трудно. Васе, намерих още една част от помпата. Чакай, не ме интересува! Така, намерих клещите! Човек, готови сме! Можем да се измъкнем! Идвай! Чакай, трябва да вземеш от... Бързо! Монстре! Вземи отверката! Ела, вземи отверката! Ето тук е, вземи я! Не мога да видя нашия закрива. А той я вземай. Проблем. Тук обаче има капан. И нямам никаква идея къде е бабата. Хайде, приятелю, измъкни се! Браво! Навън! Монстре! Излизай! Готови сме! Хайде! Отвори това! Отвори го! Режа тук! Отивам да срежа и това! И вратата е отворена! Хайде! Излезте! Йес! Човек, това беше най-трудното ми измъкване ever!
Хора, до тук ще приключваме с днешният клип. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да пръснете лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да мислите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Ба-бай!